Шкода Edition 20. Юбилейна серия. Евротек. 20 успешни години. Във Велико Търново се проведе четвъртия кръг от националния шампионат по затворен маршрут за 2012 година. Това състезание трябваше всъщност да открие сезона в шампионата за тази година. То беше обявено за края на месец април, по време на честванията за празника на града. Винаги надпреварите по затворен маршрут са започвали във Велико Търново. Както неведнъж сме отбелязвали, смяната на ръководството на Българската федерация по автомобилен спорт в началото на април изигра лоша шега, най-вече за шампионата по затворен маршрут. Две седмици преди състезанието в Старопрестолния град, Автомобилната федерация имаше ново ръководство, което още не беше легитимно, защото чакаше съдийското решение. А старото ръководство вече не смееше да взема решение за съдбата на родния автомобилен спорт. Това доведе до отлагането на някои състезания, между които попадна и затворен маршрут Велико Търново. Председателят на Българската федерация по автомобилен спорт Радослав Козлеков лично уважи над преварата. Маршрута беше добре познатия. Надпреварата се проведе на западния пътен възел на град Велико Търново. Всяка една от групите направи по 14 състезателни обиколки на трасето. Дължината на една обиколка беше 2650 метра, което прави общо малко повече от 37 км. Пилотите се събраха на старт-финалната линия за официалното откриване. След приветствията на официалните лица, Илия Царски вдигна националния флаг. Дойде време и на Радослав Козлеков да поздрави състезателите и да им пожелае успех на трасето. Към старта подхождат участниците в серия 1, наречена Супер. Първия завой, първи излезе стартиралият от pole position Мирослав Ангелов с номер 277 с Fiat Punto. Втори беше Борис Григоров с номер 8 с Citroen Saxo. Трети се движеше радикалът на Росен Даскалов. За четвъртата позиция по трасето беше успял да се пребори Тодор Тодоров с номер 6 с Volkswagen Polo. Още по време на първата обиколка Борис Григоров с номер 8 успя да изпревари Мирослав Ангелов с номер 277 и поведе колоната. Борис Григоров и Мирослав Ангелов са основни съперници за титлата в клас А6, в шампионата по затворен маршрут и в шампионата по планинско изкачване. Междувременно Ерменко Ерменков с номер 24 с Citroen Saxo беше изпреварил Росен Костов с номер 22 с Peugeot 106. Сега Арменков заемаше петата позиция по трасето.
Борис Григоров уверено водеше и започна да увеличава дистанцията пред следващите го Мирослав Ангелов и Росен Даскалов. На дългата права Росен Даскалов с номер 271 с Радикал изпревари Мирослав Ангелов с номер 277 с Фиат Пунто и зае втората временна позиция на трасето. Мирослав Ангелов не се отказваше да върне позицията си и следваше отблизо Росен Даскалов. Това състезание започна доста добре за Тодор Тодоров с Volkswagen Polo. Той се движеше сред първите трима в челото. Росен Даскалов беше изпреварил и Борис Григоров, но Григоров много бързо върна позицията си. Тримата състезатели начело на колоната се бяха отдалечили доста от останалите. Своя двобой за по-задните места провеждаха Александър Павлов с номер 44 с Citroen Saxo и Павел Шенков с номер 141 с автомобил ВАЗ. След тях беше състезателят на АСК Стара Загора Даниел Ковачев с номер 84 с Citroen Saxo. Много динамичен и атрактивен беше двобоят за първото място между Борис Григоров и Росен Даскалов. Двамата на няколко пъти за кратко разменяха местата си, но Григоров успяваше да устои лидерската си позиция. Автомобилът на Борис Григоров обаче получи тежка повреда и се наложи той да отстъпи лидерската си позиция. Водачеството в серията пое Росен Даскалов с номер 271, следван от Мирослав Ангелов с номер 277 и останалият на трета позиция Борис Григоров с номер 8. Беше видно, че Борис Григоров има технически проблеми, но въпреки това той продължаваше да се състезава. Това е поредния проблем с автомобила на този пилот, след като Григоров не можа да стартира на писта Дракон 2. Водачите започнаха да застигат и затварят с обиколка по-бавно движещите се автомобили. Това доведе до скупчване на обратния завой преди старт финалната права и възможност за Мирослав Ангелов да изпревари Росен Даскалов. След изоставането на Борис Григоров, първото място остана да бъде решено между Мирослав Ангелов и Росен Даскалов. Това състезание не можа да завърши и движещият се четвърти в началото по трасето Тодор Тодоров, който прекрати своето участие по време на петата обиколка. Борис Григоров изостана много назад. Явно проблемът с неговия автомобил беше сериозен и той загуби шанса за добро класиране. На Григоров му остана само да завърши, за да може да вземе точки от този кръг, но и това, за съжаление, не можа да се случи.
Борбата за първото място продължаваше с пълна сила. Росен Даскалов изпревари Мирослав Ангелов на старт финалната права. Той не отстъпи водачеството в серията до края на състезанието, въпреки непрекъснатите атаки на Мирослав Ангелов. Финал в серия 1. Супер! Първи в серия 1 се класира Росен Даскалов от Русе Кар Мотор Спорт с Радикал. Втори – Мирослав Ангелов от спортен клуб Мегапорт с Фиат Пунто. И трети – Ерменко Ерменков от Контрол Рейсинг с Ситроен Саксо. На старт застават участниците в серия 2, наречена RS. След старта колоната поведе Станимир Урумов с номер 82, с Трабант. Втори след Урумов се движеше Стоян Апостолов с номер 107 с Honda Civic. Трети по трасето беше Станислав Паришков с номер 65 с Opel Kadett, следван от Илия Бояджиев с номер 111 с ВАЗ и Росен Русев с номер 94 с Honda Civic. Тази година е изключително успешна за Станимир Урумов. Той все повече се приближава към шампионската титла в тази серия. Не му отстъпва и Стоян Апостолов, който също направи един добър сезон. Шести по трасето се движеше състезателя от Стара Загора Светослав Ковачев с номер 50 с Volkswagen Golf, следван от Калин Стефанов с номер 48 с Peugeot 306. На предишното състезание от шампионата по затворен маршрут автомобилът на Стоян Апостолов се запали. За да може Апостолов да продължи участието си в шампионата, Атанас Божилов от Ара Моторспорт му услужи с един от неговите автомобили. Нямаше разместване в колоната. Състезателите продължаваха да правят обиколки в същия ред, както се подредиха след старта на серията. Валентин Будинов с номер 77 с Ford Puma водеше своята борба за по-задните места в серията. В тази серия участваха двойно по-малко автомобили, отколкото в серия 1, която винаги е била най-многобройна. Но това не означава, че при участниците в RS няма интересни и атрактивни моменти.
Малко по-назад от водачите продължаваха борбата и Светослав Ковачев с номер 50 и Калин Стефанов с номер 48. При спиране в края на дългата права се виждаше, че автомобилът на Калин Стефанов има някакъв проблем. Това не му пречеше да продължи да се бори, да вземе точки за годишното класиране в клас А7. Станимир Урумов продължаваше да води. Следва низ късо от Стоян Апостолов. Двамата бяха направили дистанция пред третия, Станислав Паришков. Водачите в колоната вече бяха успели да застигнат и да затворят с една обиколка Димитър Тахтаджийски с номер 29 с Шкода Октавия. Състезателите се раздалечаваха един от друг. Вече беше трудно да станат изпреварвания. Единствено продължаваше да се води борба за първото място между Станимир Урумов и Стоян Апостолов. След поредица от атаки, Стоян Апостолов най-накрая успя да изпревари Станимир Урумов и стана временен водач в серията. Малко изненадваща беше четвъртата позиция за Илия Бояджиев. Свикнали сме да виждаме този състезател да се бори за челните места. Станислав Паришков започна да застига Станимир Урумов, който видимо забави темпото поради повреда в своя автомобил. Стоян Апостолов, необезпокояван, затваряше с обиколка по-бавните. Технически проблем попречи на Станимир Урумов да завърши това състезание. Той се прибра в бокса в края на 10-та обиколка. Стоян Апостолов беше направил доста голяма дистанция пред втория в серията – Станислав Паришков. Финал в серия 2 – РС. Победител в серия 2 на състезанието във Велико Търново стана Стоян Апостолов от Елена Тим Бургас с Honda Civic. В
Втори – Станислав Паришков от ETA Racing, Сопел Кадет. Трети – Илия Бояджиев от АСК Стара Загора с ВАЗ 2105. Дойде ред на старта да застанат и участниците в серия 3, наречена Макси. Тук се състезават най-мощните и бързи автомобили, но за съжаление и техния брой е най-малък. Напред излезе стартиралият от Pole Position Илия Царски с номер 1, с Mitsubishi Lancer Evo 9, следван от Румен Дунев с номер 21, който беше успял да изпревари в първия завой Пламен Камбуров с номер 11. Четвърти по трасето се движеше Калин Бенчев с номер 17 с Subaru Impreza, следван от Атанас Божилов с номер 100 с Toyota Celica. Илия Царски печелеше метри преднина пред преследващия го Румен Дунев. Техните двубой са украсявали не едно и две състезания. Победата на затворен маршрут Велико Търново беше много важна за Царски, който имаше да догонва по точки Румен Дунев. В началото на сезона Илия Царски имаше някои неприятности с автомобила и Румен Дунев беше натрупал сериозен аванс от точки за годишното класиране. Това обаче се промени на затворен маршрут Бургас, където Царски постигна първата си победа за сезона в този шампионат. За по-задните места в серията се бореха Ивайло Христов с номер 64 с ВАЗ 2105 и Петър Петров с номер 74 с Ланчия Делта Интеграле. Илия Царски и Румен Дунев вече затваряха по-бавните автомобили. Дистанцията между тях двамата също беше доста голяма. Калин Бенчев беше изключен от надпреварата. Съдиите на старта му показаха черен флаг да се прибере в бокса. Илия Царски и Румен Дунев задминаха Ивайло Христов. Въпреки победата си във Велико Търново, Илия Царски продължава да е втори във временното класиране, само на една точка по-назад от Румен Дунев. Тази шампионска титла предстоеше да бъде решена в оставащите два кръга до края на шампионата – на писта Серес и в Хасково.
Победител в серия 3 стана Илия Царски от Автоцар Рали Сервис с Mitsubishi Lancer Evo 9. Втори – Румен Дунев от Дунев Рейсинг с Mitsubishi Lancer Evo 9. Трети – Пламен Камбуров от АСК Автотранс с Mitsubishi Lancer Evo 9.